Заповядай. В един по-различен свят тук и изцяло на музиката. Добре. Виж ки готини. Елвис, Джеймс Хетфилд. Ето го. Фреди. Стиви. Това е вече официално. Нататък към успеха с музика. Добре, чудесно. Заповядай, Елвин, да видиш. Това е кабинета по ударни инструменти. О, Чарли, как си? Чевдар Гочев, дами и господа, ви представям как си, Чарли. Ние заедно ще свирим на шабла, нали, това вече е минало, но стана супер концерт. Стана супер концерт. Добре, сега това е изцяло само за барабани, така ли? Само за барабани и диджеи. Ето това е блока, на който си учат диджеите. Това са 2 касети, ползваме за обучение. И тук имаме господин директор. Господин директор. Добър ден. Здравейте, господин директор. Той го няма, той си почива в момента. Ядиш, това е участник. Всичко е ясно, супер е, много е хубаво, Валерий, жестоко е. Да. Добре. Сега къде отиваме? Сега отиваме на нашата рецепция. Imagine how it flies so far away from here.